Послание към евреите, глава 11, стих 24. С вяра Моисей, като стана на възраст, се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. С вяра напусна Египет, без да се бои от царския гняв, защото издържа като човек, който вижда невидимия. С вяра установи пасхата и поръсването с кръвта, за да не се допре до тях този, който погубваше първородните. Може да седнете. Да бъде благословено Божието Слово сред нас. Ако си спомняте, миналия път говорихме за важността на това, което родителите на Моисей направиха. И в тези стихове ни се дава едно нещо, което е много, много интересно. Дава ни се вярата на Моисей преди той да се, така да кажем, да имаше съзнателен живот. Това беше вярата на родителите му. И Бог по такъв начин тази вяра я използва, понеже бяха верни на Бог, че накрая от дете, което трябваше да бъде убито, по закона, законен аборт трябваше да се направи, се случи така, че беше дете, което този, който трябва, беше издал заповедта да го убие, всъщност плати за първите месеци или години на неговото израстване, да израсне в своя собствен дом. При мама и татко, при Амрам и Йохаведа, родители на вяра, които имаха страхотно влияние в живота на Моисей. И миналия път се спряхме върху основата. И е много важна основата, нека да не забравяме, защото Моисей е такъв и е с вяра, с вяра, с вяра. Три пъти ще ни каже този текст, защото неговите родители с вяра разбраха, че той е дете по Божия образ и подобие. И го възлюбиха. И то стана красиво дете. Кое дете не е красиво? И такава любов имаха, че те презряха заповедта, презряха всички неща, които бяха по ново време и казаха, това дете ще бъде отдадено единствено и само на Бога в нашия живот. И видяхме какво означава и да си родител на вяра, да си съпруг на вяра и съпруга на вяра. Да си съпруг на вяра, трябва стандартът ти да е Христос, нищо друго. Ни традиция, ни обичай, ни какво говори родината, в която живееш или това, а Христос. И да си съпруга означава също. Да почиташ съпруга си, като част от почита е когато не си съгласна и той върши нещо неправилно, не незаконно всеки път, неправилно да го кажеш, защо ти си помощник на съпруга си. Това е основата на факта, че Бог даде Ева на Адам подходящ помощник. Не може да го оставиш да прави каквото си иска. Ти си жена на вяра, и той не може да остави жена си да прави каквото си иска. Защо? Защото тя е жена на вяра. И когато мъж, който е мъж на вяра, стандарта му на отношение с съпругата е Христос. И съпруга, която е жена на вяра, стандарта е на отношение с съпруга е както подобава в Господа. Тогава те могат да възпитат дете, което с вяра, с вяра, с вяра и с вяра. И между 23 стих, където говорихме за родителите на Моисей, 24 стих с вяра Моисей, като стана на възраст, се оказва, че са минали 40 години. И живота на Моисей в този стих е така нареден на 40 години, на три отрязаха. Та имаме едно, как да кажа, триизмерно изображение на живота на Моисей. Преди, в началото на неговия живот, вярата на родителите, основата, която те полагат, и сега имаме втората част. С вяра Моисей, като стана на възраст, се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха, като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. В този момент, в тези стихове, ние забелязваме Моисей да прави едно кардинално решение в живот. Такова решение, което променя абсолютно целия му живот. И искам да ви кажа, че всеки един от нас, който е израснал в дом, където
Бог е познат и Христос е издигнат и е дом, в който има любов, радост, мир, дълготърпение, кротост, смирение, себеобоздание. И това са благодетели, които се издигат и децата се окуражават в този път. Е блаженно дете, което израства в този дом. Но в даден момент от живота на всяко едно дете, на всеки един от нас, идва една криза, идва момент, в който някой идва и ти казва: ама те така са те възпитали. Това е вярата на майка и татко, това не е твоята вяра. И идва момент, в който всеки един от нас трябва да направи всъщност съзнателен избор. И да си отговори на два въпроса. Кой съм и чий съм? Виждаме тук, Мойсей прави този избор. Отказва се, за да приемеш едно, трябва да се откажеш от друго. Отказва се да се нарече син на фараоновата дъщеря. Между другото, историците казват, че има вероятност фараонът, който е бил бащата на фараоновата дъщеря, очевидно, да не е имал син. Така казва Йосиф Флавий. Да има вероятност Мойсей да е бил кандидат за фараон. Ама Йосиф Флавий е еврейни, може би така му се е искало, но нека си представим, че ако фараон е имал син и ако синът, който те много често са ходили на война, така са се доказвали, какви са, че са достойни, ако той е бил убит в битка, Мойсей е бил следващият на престола. Следващият кандидат. Та човека не се е отказал просто от това да има 2000 лева на месец и така в джоба да му ги слагат. Той е имал всичко. Египетската империя по това време била най-великата империя. 2000 години е управлявала исторически. Отказа се да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете, обърнете внимание какви фрази, отказа, предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха, като разсъди. Че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. Три много интересни фрази, глаголи, отказа, предпочете и разсъди. Изобщо не е било лесно решение. За тебе и за мене, в твоя и моя начин на живот, изобщо не е лесно решение в даден момент ти да решиш и да кажеш кой си и чий си. Това беше избора, който Мойсей трябваше да направи. Ако спомняте, кризата в живота на Мойсей дойде, когато един евреин го неправдаваше един египтянин. Ако сте чели, както се оговорихме, Изход от 1 до 11 глава, и Мойсей отиде и уби египтянина, за да опази своя човек от своя народ и зарови египтянина в пясъка. И там историята така се разбърка, че накрая Мойсей трябваше да вземе този избор, защото самият фараон търсеше да го убие, ни казва текста. И Мойсей трябваше да избере: аз син на фараоновата дъщеря ли ще бъда и ще си кажа, че имам правото да направя това нещо? Или ще страдам с Божия народ? Но искам да ви разкажа малко за Божия народ. Да ви прочита историята от Изход 2 глава. А дойде време, когато Мойсей порасна, излезе при братята си и гледаше теглото им. За евреите говорим. И видя някакъв египтянин, че се биеше с един евреин, един от братята му, и като се огледа и видя, че няма никой, уби египтянина и го зарови в пясъка. Излезе и на другия ден, и ето двама евреи се спречкаха. Мойсей каза на виновника: защо биеш другаря си? А той отвърна: абе теб, който постави началник и съдия над нас, и мен ли искаш да убиеш, както уби египтянина? Тогава Мойсей се оплаши и си каза: явно е, че това нещо стана известно. Това беше кризата в живота на Мойсей, защото следващия стих казва: а когато фараона чу това, търсеше случай да убие Мойсей, но Мойсей побягна от фараона и се засели в Медиамската земя. И там историята вече я знаем. Голяма криза. В този момент той трябваше да реши: аз с Божия народ ли съм, или съм против Божия народ? Имаше той избор. Ти и аз имаме избор. Ние избираме ли Христос? Но като знаем, че избираме Христос, ние трябва да избереме и Христовия народ.
Живеем в свят, който става все повече и повече егоистичен, отделен от общност. Телефона ни е достатъчен. Влизаме в виртуален свят, такива неща. Избягваме общението с ближния. И си казваме, че сме християни, избираме Христос, но нямаме избора да бъдем с Христовото семейство. Библията не е случайно нарича братя и сестри. А не брат Жоро и брат или сестра Лаура, защото така се говори в църква. Бог така ни нарича. Ние сме Божии синове и дъщери. Не знам дали го осъзнавам. Не сме само Божии деца. Божие дете, детето е това, което получава. Сина е този, който е проводник. Той има вече отговорност. Ти и аз имаме отговорност да бъдем за благословение. Та Моисей избра да страда с Божия народ, като се отказа от всичко, което Египет предлагаше. И в тази история, която прочетахме, разбрахме, че Божия народ не е много-много стока. Искам да ви попитам, и сега Божия народ не е голяма стока. Ние все още нямаме разбиране помежду си. Ако щете, вярвайте. И не говоря само за разделенията между клоновете на църквите, говоря и между личностните. Това разделението между клоновете е най-малкият ни проблем. Проблема е между нас самите. Има ли момент, когато има някой, който си казва, ех, той е толкова труден за търпение, не за обичане. Той е труден за търпение. Тя е толкова трудна. Толкова трудно е да се говори с него или с нея. И какво правим? Избягваме го, нали? Това е нормално и не се крием. Ние не казваме, че църквата е идеална или това. Това го има във всеки един от нас и се борим с това нещо. Знаем, че не е правилно, но се борим. И Моисей в момента, в който уби египтянина, е стана тая свада с израелтянина, разбра нещо, че Божия народ, неговите събратя са... Ами и те са развалена стока. Осъзна, че те също го и унижават. Моисей каза на виновника, защо биеш другаря си? А той отвърна, бе, теб, който поставя началник над мене. Що ме съдиш? И мен ли искаш да убиеш, както уби египтянина? Вместо да е благодарен, че живота му е спасен и тия работи, той за да му изнася. И най-странното в цялата история е, че текста казва, че Моисей избра да страда с този народ, който го отхвърли, който му направи тежест в живота, който историята казва, че от тук нататък живота на Моисей стана по-човешки черен, защото фараона искаше да го убие и той трябваше да избяга от пределите на египетската империя. Ми той всеки го знае кой е. Трудно се бяга. И когато фараонът иска главата, трудна работа е това нещо. Та Моисей избра да страда с народ, който го отхвърли. Помните ли някой друг, който страдаше и народът му го отхвърли? Апостол Павел ще ви кажа. Павел казва, защото Димас ме остави, като обикна сегашния свят и отиде в Солон. Ковачът Александър, значи това е в Ефес, там има една ефеска богиня, Диана се казва, храмът и ковачите са правили ни такива фигурки, от които да се кланяш и в момент, в който човек повярва, той вече не купува дрънкулки, фигурки и такива работи, той се покланя на живия Бог, той няма нужда от символи, той има реалността. Християните вече не сме на сянката, не разполагаме с символите. Християните сме с реалността, с връзката с Бога. Бог е в сърцето на абсолютно всеки един от нас. Той е жив Бог. Той променя в твой и в моя характер. Започва Святия Дух, Божието присъствие, да изковава един характер, наречен христоподобен характер. Ти не се покланяш на нещо, което е сянка вече. Това мина. Ти се покланяш на реалността. Божия син дойде, Божия син проля кръвта си. Ти имаш пълна радост в него, ти имаш пълна надежда в него. Ти си спасен, ти си възлюбен, ти си изкупен, ти си в пълна радост, ти си в пълна надежда. Законът Божий е написан на сърцето ти.
Няма нужда да ти се обяснява защо да не лъжеш, защо да не изневеряваш и тия работи. Господ ти е вложил да го осъзнаеш това нещо, защо ти е дал меко сърце. Твърдото сърце е бой отвънка, традиции, обичаи, закони, Стария Завет, това е било. И нямаше промяна, въпреки че изпълняваха всичко. В Новия Завет Бог казва, нов завет правя, меко сърце правя. Правя такова сърце, което с любов ще изпълнява моя закон. Сърце, което ще се наслаждава в моя закон и в радостта от Господа. Такова, че Александър ми направи много зло, Господ ще му върне според делата му, от когото и ти се пази, защото той много се противи на нашите думи. Някой ще каже, че какво толкова се е противял? Ми, финансов е бил проблема. Той човек е правил иконки, фигурки на богинята Диана и ги е продавал хората да си ги имат вкъщи за късмет, да се молят и такива работи. И изведнъж, колкото повече има християни в Ефес, толкова повече бизнеса умира. И Павел проповядва против това, че Диана е тази богина, таковача, бизнеса му загива и той почва много да се противи на Божието Слово. Това го виждаме в историята в Ефес, когато четеме Деяния, явно е продължила и към края на живота на Павел. При първата ми защита, чуйте какво казва, никой не взе моята страна. Апостол Павел в Рим пред императора, воден от Бог. Изправя се сам срещу цялата Римска империя и казва, никой не ме защити. Моисей, Божия народ го отхвърли. Абе, и ти ли ще насъдиш? И мен ли искаш да убиш като оня другия? Издараха всичките тайни место да бъдат благодарни. И по някаква странна случайност, Моисей избра да страда с този народ, а не да се наслаждава на богатствата и удоволствията, които имаше в Египет. Помните ли, Павел имаше една молитва в Римляни, която казва, ако има възможност аз да бъда отсечен, за да може моя народ да бъде прибавен. Каква молитва? А преди това обясняваше колко пъти юдеите са го били, колко пъти са го с камъни, с пръчки, с такива неща. Има нещо невероятно, когато човек познае Бога. Той устоява. Защо? С вяра. С вяра, защото Бог е жив, защото Бог е истинен, защото има пълната сила. И апостол Павел във 2 Тимотей, това е последното послание, което пише, може би месец-два след това, той умира, казва на Тимотей, не се срамувай да свидетелстваш за нашия Господ, нито се срамувай от мене, затворник за Него, а участвай в страданията за благовестието по силата, дадена от Бога. Бог казва, апостол Павел казва на Тимотей, трябва да вземеш избор. Ще те е срам от Христос или няма да те е срам от Христос. И второто е, първото, разбира се, че няма да не е срам от Христос. Ние сме християни. Второто Павел казва, не трябва да те е срам и от Божия народ. Не се срамувай от мене, затворник за Него. Не се срамувай, не обиждай тези, за които Христос е умрял. Историята е интересна, защото се оказва, че за Моисей нещата станаха доста дебели. Отказа се от да се нарича син на фараоновата дъщеря и се отказа от египетските съкровища. Буквално всички пари, които е имал, които му са се полагали, а той имал много пари. Ако е поискал нещо и то не е съществувало, той може да поръча на някой да го измайстури, да го измисли. Това е голяма власт. И Моисей се отказа от абсолютно всяко едно удобство, което имаше в живота. Та разбираме измеренията на вярата в живота на Моисей. Първото измерение беше вярата на родителите. Основата, която те бяха положили относно важността на една жива и здрава връзка с Бога. И това нещо, тази основа, която беше положена, помогна на Моисей в много ключов, в кризисен момент от живота си, той да може да отговори на двата въпроса, кой съм и чий съм. И текста ни казва, че кой е, че е част от Божия народ и чий е, оказва се, че е Христов. Чукурът заради Христос.
е по-важен, е по-желан, е по-прекрасен от всяко друго нещо, което може да има. Също, което научаваме в този стих е и логиката на вярата. Много често ни обичаме да казваме, че във вярата няма логика. Всъщност има огромна логика, обаче е божествена логика, не е човешката логика. Веднъж бях на една конференция, в която един човек споделяше, че е бил страшно богат. Имал е компания, която е имала около 12 000 човека, са работили за него. Нещо като Арсенал в момента. Обаче, повярва, раздава всичко и в момента има някакъв много по-нисък стандарт от това, което имал преди. Но историята, която разказа, беше много интересна. Каза, аз бях член на един клуб, който никой не знае за този клуб. Нито името, нито кои са членовете. И през цялото време, докато говореше, не споменаваше за този клуб. Сега дали било тайно братство, не ги знам тия работи какви са. Но казва, че там идваха крале, там идваха принцове от различни държави, т.е. такова високо ниво хора. И в този клуб се влиза само с покана. И когато влезеш, създава една невероятна бизнес мрежа, в която ти можеш... Бизнесът ти просто процъфтява, защото целта е да се поощряват един друг и да си помагат да стават от богати по-богати. Той каза, обаче аз повярвах. И първото нещо, което трябваше да направя, беше да спра членството си в клуба, което автоматично означаваше, че до 3 години, той така каза, фирмата му е фалирала. Щото изведнъж, той като не е част от клуба, всеки се оттегля и всички тия връзки започват да се изрязват. Защо? Защото в денят, когато са били клубните събирания, той решава да отива на църква с семейството си. Било е неделен ден. В този неделен ден, в този клуб се събирали всички крале, царици, каквото имало там, богаташи и такива работи, и се си имали някакви техни мероприятия. И той каза, предпочето да прекарам деня с моето семейство и моя народ, християните, в Божието присъствие, отколкото да се наслаждавам за кратко време на незначителното събитие в този клуб. И като четем историята с Моисей, разбираме горе-долу също, предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Някой от нас ще каже, о, ма то разбира се, че за Бог отказваш тия работи. Да, но искам да ви кажа, че всеки един от нас, за да приеме Христос, трябва да направи някаква жертва. И някой път да е много по-малка финансово от това, което този човек направи, защото представете си, ако цялата фирма е фалирала, 12 000 човека отидаха на борсата. Това не е шега жертва. Отделно, че му се е намалил стандарта на живот и тия работи. Но искам да ви кажа, че всеки един от нас преминава през такава криза в момента, в който приеме Исус Христос за Господ и Спасител. В някой дом, когато ти отидеш и казваш, аз приех Господа, идват прегръдки, целувки, сълзи, радост, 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 радост. В друг дом влизаш и казваш, аз станах християнин, приех Исус за свой Господ и Спасител и почти изведнъж да те гледат с бялото на окото си. И се почва думи от рода на сектант. Ти си се побъркал. Нещо не е наред. И това е, може би, момента в твой, в моя живот, когато ние най-близко приличаме на Моисей, който предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха. И проблема защо идва в този дом, където няма тая радост. Вместо да се радва, че съпруга или съпругата е приела Христос, вече той ще я обича от стандарта Христос и тя ще го почита, както Христос казва да бъде почитан. Защо няма тая радост? Защо няма радост, че най-накрая не се кланяме на пристрастявания, на грехове, на хора, на партии, на политици, на такива работи, а се кланяме на Твореца, на Създателя, Той, който ни е възлюбил и умрял за нас. Защо не се радваме, че човека вече започва да черпи мъдрост от най-мъдрия?
И всяко решение, което взима, го съобразява с Него, който всичко знае. И чието интерес е изцяло за тебе и за мене. И отгоре на всичко характера и на нея или характера му на него започва да се променя и ти го виждаш, тя или той с течение на времето започва да придобива христоподобен характер. Да, бавно е, защото битката е голяма, битката е на живот и смърт. И започваш да наблюдаваш качества като любов, радост, мир, дълготърпение, кротост, благост. Обаче, докато в един дом се радват, и мирът се умножава, и благословенията се умножават, и всичко се умножава, и надеждата се умножава, и радостта се умножава, и поклонението към Господ се умножава. В друг дом е лудница, става лудница. Започват за най-малките неща да се чепкат. Аз съм имал момент, когато съм наблюдавал тук пред църква човек, който отива при него в познат и му казва: аз повярвах, приех Господа. И той казва: ама ти не си правилната църква. И не ставаше въпрос за православна, говорише за някаква друга. И си викам: няма ли радост тук? Няма ли утеха? Предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха. И както Моисей, така и някои от нас плащат голяма цена, за да останат верни на Христос и верни на Божия народ. Кой съм и чий съм. Но искам да ви кажа, че това са най-добрите избори, които можеш да направиш в живота си, защото тези избори и този текст ни казва, че вярата не е сляпа вяра. Вярата не е скок в незнайното. Нали, вярваш и скачаш. Няма такова нещо. Вярата е осъзната. Обърнете внимание колко пъти ние говорихме за тия думи. Отказа, предпочете и разсъди. Това е много важна борба е била в този човек. Той разсъждава, той е взел един лист хартия, разделил го е на две и е казал положителни и отрицателни неща, които ще ми се случат, ако стана Христов и се присъединя към Христовия народ, или ако стана за кратко време в греха и се наслаждавам на богатствата. Той е разсъждавал, не е било емоционално някакво решение на радост, защото ние виждаме, тия решения не са много приятни. И накрая разбираме нещо, че причината Моисей да направи този избор беше много логична, но от Божия логика. Сякаш виждаше невидимия. В дом, където става буря, където става война заради Христос, където стават неразбори, където не е прието, изведнъж се оказва, че един вижда едно, което другите не го виждат. В текста тук много прекрасно е описано. Сякаш виждаше невидимия. В нашия текст Моисей видя това, което никой друг не видя. Всички гледаха богатства, власт, просперитет, успехи и тия работи. Моисей видя друго. Моисей видя Божието същество, Божията същност. Моисей видя Божията благост. Моисей видя Божиите богатства. Моисей видя прекрасни неща и накрая всъщност се оказва, че слепият не е Моисей, защото вярата му е сляпа, а слепите са другите, които не разбират какво прави Моисей. И имало ли момент в живота ви, когато сте си казали, абе, то човек не вижда ли, че прави глупост? Не вижда ли, че смазва дума си? Не вижда ли, че този начин на живот води към грях? Ами, не вижда. Защо? Защото не вижда невидимия. Не вижда тая красота, която само Господ може да даде. И кое е това нещо да видиш невидимия? Моисей видя и осъзна, че най-важната част в неговия живот е да прославя Бог. Ако отидем навънка и говорим с обикновени хора, дано не и в църквата, да попитаме хората, коя е основната цел в твоя живот? Не да бъдеш верен, а да го прославяш.
Колко от тях ще отвънкашните и отвътрешните ще кажат това нещо. Че основната цел на моя живот е да прославям Бога. За Моисей нямаше проблем. Обърна гръб на египетските съкровища. Обърна гръб на богатствата, обърна гръб на всичко, за да приеме Божието богатство и Божията благодат. Защо? Защото той видя нещо, което другите не виждаха. Невидимия. А когато говорим за видим и невидим, спомняте ли си какво беше едно от определенията за вяра в първата глава на Евреи? Видимото стана от невидими неща. И накрая какво се оказа, че всъщност невидимото е по-реално от видимото, защото невидимото създаде видимото. И Моисей тук видя Твореца. Невидимия. И осъзна, че всичко, което има, е негово. И когато всичко, което ти осъзнаеш, че всичко, което имаш, е негово, ти нямаш проблем да се посветиш изцяло на него. Спомните ли си, говорихме за Авраам? Той мина през същата криза с Исак. Авраам беше човек, който се научи да държи Исак с отворени ръце. Господи, той е твой. Да, ти си ми го дал. Но той е твой татко. Той е твой татко. Ако искаш, го взимаш. Да, ще ми е много трудно, но той е твой. И го оставяш. Ще кажеш, че видя невидимия. Тук за Моисей директно не се казва, че видя невидимия. И въпросът, който излиза тогава е, защо Моисей, защо казваме, че е взел логическо решение? Защо казваме, че има рационалност в неговото решение? Кое беше причината той да вземе това решение? Текста ни казва с вяра. Моисей се довери на Бог, защото разбра две неща. Първото беше Божията логика. И второто беше колко ценна е Божията благодат. Нека обърнем внимание на този стих. Предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Искам да ви попитам днеска, мили братко и сестро, кой ти е любимият грях? Коя ти е любимата поход? Знаете за какво говоря, нали? Ако използваме текста, кои са тия египетски съкровища в твоя живот? Които ти дават цел, които ти дават мир, които ти дават утеха, които ти дават всичко, обаче не е Бог. Кое е по-важно за тебе? Любимият ти грях? Сладката ти поход? Египетските съкровища? Или Божията слава? Или Божията милост? Или Божията благост? Или Божието спасение? Ако ти казваш, че си човек, който разсъждаваш, не би трябвало да имаш никакъв проблем с вземане на това решение. Разбира се, че Бог е много по-велик и много по-важен, и много по-прекрасен, и много по-желан от любимия грях, от любимия поход, от любимата поход. Трябва да си доста безразсъден да продължиш да живееш в този грях, когато Бог ти се е открил. Невидимият ти се е показал като Твореца, като Спасителя, като този, който те е възлюбил, като този, който ти е дал тая радост. А казваш, че си рационален. По-рационално решение от Бог не може човек да вземе. Чуйте Псалом 103 какво казва. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцерява всичките ти болести, изкупва отрова живота ти, венчава те с милосърдие и благи милости, който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като на орел. И знаете ли кой е следващия стих? Страхотно е.
направи Мойсей да познае пътищата му. Псалом 103 е свързан с тая част от живота на Мойсей. Господ да го докосне. Мойсей е осъзнал, че има един, който е много по-велик от абсолютно всичките пари, всичките богатства, всичкия имот, който може да имаш, всичките влияния, връзки и всичките работи, които може да имаш. Защо? Защото има един, който е много по-велик. Един, който не само е велик, ами е любящ. Вижте как продължава стих 30, Псалом 103. Жалостив и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Това беше начина, по който Бог се откри на Мойсей. Мойсей каза, искам да те видя. Бог каза, не можеш да видиш лицето ми, но скри се тук в тая кухина и аз като мина, ще видиш гърба на славата ми. Когато Бог мина, Бог се изяви по същия начин, който е описан в този псалом. Дълготърпелив, много милостив и продължава, няма да изобличава винаги, нито ще държи гняв довека. Не е постъпил с нас според греховете ни, нито е въздал според беззаконието ни, защото колкото е високо небето от земята, толкова голямо е не силата му. Да не се обърка някой. Силата му е много по-огромна. Милостта му. От род в род към онези, които се боят от него. Колкото стои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Тук не се говори за Божията сила мускулна. Тук се говори за Божията милост, за Божията благодат, която стапя каменното ти сърце и го прави от меко по-меко сърце, което казва, Господи, искам повече и повече от Тебе. Ела в живота ми, ела в живота ми на съпруга ми, ела в живота ми на съпругата ми, ела в живота ми на децата ми. Защо? Защото той човек е видял невидимия. И за него египетски богатства и греховни страсти и похотливи неща вече няма смисъл в неговия живот. Да, той се бори с тях, някой път пада, но той не го прави вече с желание. Има една вътрешна битка в него, която е дар от Бога и той устоява на тия неща. Както баща жали децата си, така Господ жали онези, които се боят от него. Колко е велик. Мили братко и сестро, искам да кажа, че въз основа на живота на Мойсей и на твой и на моя живот би било страшно нерационално, когато Господ ни се открил по този начин, ние да кажем, о, аз избирам греха и похотта. Не мога без греха, не мога без похотта. Няма логика. Но как става този избор? С вяра. С доверие в Бог. Ти доверяваш ли му се, че през каквото и да минеш, колкото и трудности да има, колкото и укори да има. На нас някога основният ни проблем е мнението на другите. Нас много не е страх какво хората мислят за нас. На Мойсей тук отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря, предпочете да страда и разсъди. Че укорът, че е Божий, си струва. И никакъв проблем нямаше той да вземе това решение. И знаете ли, проблема на много от нас е, че тая божествена логика ние не я схващаме. Предпочитаме да се жулим и шкурим с греха, който ни наранява, който ни унижава, който ни унищожава и нас, и семействата ни, и децата ни, и родовете ни, и всички тия работи, вместо да приемем той, който може да благославя поколения. И да измива грехове, и да изчиства грехове, и да ни даде силата да бъдем негови. Защо? Защо някои от нас продължават да избират да се жулят и да се шкурят с поход и с грях, които са им любими? Не говоря чат пат да паднеш, това е момента на нашата борба. Говоря съзнателно да продължаваш в такъв начин на живот. Не виждаш невидимия. За тебе Бог е един предмет, за тебе Бог е една книга и като затвориш книгата, Бог го няма. За теб Бог е една сграда и в момента, в който излезеш от тази сграда, Бог го няма. И ти не осъзнаваш, че Той е винаги около тебе и в тебе. И е дал сина си за тебе. И по Божия благодат във всеки един от нас идва този прекрасен момент,
Когато светлината грева в твоята и в моята душа, изведнъж невидимия ти се открива и ти не откриваш само, че е създал всички планети, галактики и всичко негово, всичко твое всъщност негово, ти откриваш нещо много по-дълбоко, че той те е създал. Ти си негово творение. И не само ти. Всички. И изведнъж за първи път в живота си осъзнаваш, че всеки има достоинство. И човека не е вече предмет, а е Божие творение. Осъзнаваш и друго, че е дал сина си за тебе. Толкова си възлюбен, че вместо да те смачка и да ти изгради наново и да създаде нов Георгий, който няма да греши, който да бъде верен на Бог, не, Бог казва, не, той е мое творение, няма да го унищожа. Сина ми ще умре за него, за да може той да бъде възстановен. И докато се топлиш и наслаждаваш на тая Божия любов и Божия грижа, изведнъж ти осъзнаваш, че тя е към всички. И се оказва, че ти не можеш да ги разделяш. И започваш, вместо да съдиш, да се молиш. Защото ти знаеш тая промяна в живота ти. Започваш да усещаш как идва благост, кротост, себеобуздание, милост в живота ти, любов в живота ти. Неща, които преди може би си отричал, защото не са били за културата, в която живеем. Изведнъж ти осъзнаваш, че си възлюбен с неизказана любов. Не можеш да обясниш тая любов, но я усещаш. И тя те променя, и тя ти дава сили. И осъзнаваш нещо друго, четейки Библията, осъзнаваш, че Бог те познава по име. Толкова си ценен, толкова си невероятен. И той днеска знае всеки един от нас с какво страда, с какво се бори, какви избори трябва да вземе. Някои от нас днеска взимат избори кой съм и чий съм. И Бог знае и жадува да бъдеш Негов и да си част от Неговия народ. И че освен, че те познава, иска и ти да го познаеш. Бог не е не. Бог е да, казва Библията. Той не е непознат, той не е не. Той е такъв, който се е открил и е изпратил сина си и изявил всичките си качества, за да можем ние да го възлюбим. Никой не обича някой, който нищо не знае за него. И е не. Отрицателната част. Не, Бог се е показал невероятен, дълготърпелив, много милостив, който обича, който възлюбва, който прощава, който те познава по име, който е дал сина си за тебе. Осъзнаваме ли логиката на Божието царство? Как ти ще се наслаждаваш за кратко време на греха, когато имаш това невероятно спасение в Господа? Та е невероятна надежда. И той самият, не само, че те спасява, той самият е невероятен. Като него друг няма. Чуйте апостол Павел какво казва, когато в момент на вдъхновен от Бог, пишейки какво прозрение идва и казва, но това, което беше за мен е придобивка, всичките възможни неща, които имаше, традиция, обичаи там на еврейския народ и от кой род беше, от тия неща, казва, сметнал го като загуба заради Христос. И казва, ма няма само да ви говоря от кой род съм бил и какви традиции съм правил и как според всички обичаи и закони съм бил безгрешен. Аз искам да ви кажа нещо друго. Стих 8 на Филипяни 3 глава. Освен това, всичко смятам като загуба заради това превъзходно нещо. Някой знае ли как продължава текста? Кое е това превъзходно нещо? Познаването. Бог не е непознат. Бог не е отдалечен. Бог не е сърдит. Бог те е познал и искаш да го познаеш. Познаването на моя Господ Исус Христос, за когото казва, вижте какви думи казва, изгубих всичко, като Мойсей. И смятам всичко за буклук, измет. Думата е по-тежка. Само Христос да придобия. И да се намеря в Него. Без да имам за правда своя правда, онази, която от правилата, традициите, от закона,
а която е чрез вяра в Христос. Правдата, която е от Бога, въз основа на вяра, за да позная Него. Колко велико откровение Бог дава за всеки един от нас. И какво излиза от всичко това, което казахме? Да вярваш в Бог е най-рационалното нещо, което едно човешко същество може да направи, вместо да се наслаждава за кратко време на любимия си грях и на любимата си поход. Искам да ви попитам тая сутрин, на какво се доверяваме ние? В разговора ми с хора, има хора, които се доверяват на банките. Оная банка е най-хубава. Само в нея. Има хора, които се доверяват на правителства. Има хора, които се доверяват на държави. О, сега Америка ще направи, о, сега Русия ще направи. Ами колко хиляди години са минали, никой никого не е оправил. Постоянно има конфликти, постоянно има войни, постоянно има една битка. Ами парите? Да не би в даден момент от нашия живот да сме ги издигнали повече от това, което ни е дал парите. И да сме го загърбили. Най-интересното е човек, който се моли за работа, за да може да има финанси, нали, благородно нещо. Изведнъж получава работа и накрая се оказва, че заради тази работа той не може да дойде на църква да си поклони на Бог. Ами много съм зает, много съм изморен. Тогава какво получи? Благословение или проклятие? Или благословението ти го превърна в проклятие? Коя е рационалността на това твое решение? Заради Христос всичко ли забравяш? И осъзнаваме, че Божията математика и човешката математика е малко различна, защото Моисей се отказа от тези неща, понеже осъзнал нещо интересно. Разсъдил е, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към, нека да го кажа както е в еврейски, към бъдещият край, в гръцки, извинявайте. Към бъдещият край. Един ден ще дойде твоя и моя край. И ако ти цял живот си живял за изпълнение на всички тия похоти и грехове, които си искаш, са били много сладки и си намирал всяко възможно оправдание да го правиш това нещо, трябва да знаеш, мили братко и сестро, че един ден идва видео в ден. И там вече няма извинения. Бог ти е предупреждавал, Бог ти е подсещал, някой път и на сън ти е говорил, и всякакви такива неща. Защо? Защото те обича. И това е момента, в който ти трябва да избереш да го следвам ли или да не го следвам. От гледна точка на края, от гледна точка на бъдещата награда. Искаш тук за 70, 80, айде да кажем 100 години да се наслаждаваш на греха или за цяла вечност да се наслаждаваш на Божието присъствие. И знаете ли, много хора избират другото. Сега се живее. Един живот имаш да живееш. Прави каквото искаш, прави каквото сърцето ти казва. Ма накрая се оказа, че правиш това, което другите ти казват да правиш, защото те е страх от хорското мнение. И за да си част от другата група или другите хора, трябва да правиш по този начин и ни радост имаш, ни надежда. Идва последната част от историята с Моисей, с вяра. Това е 40 години по-късно. С вяра установи пасхата и поръсването с кръвта, за да не се допре до тях този, който погубваше първородните. Няма да навлизаме много в този стих, но в този стих има 40 години. 40 години в пустинята, където Моисей, Господ го смиряваше. Между другото, ако четем Деяния 7 глава, се казва, че Моисей беше много силен в слово и в дело. Спомняте ли си, когато Бог го срещна на горящия храст? Какво беше извинението, което Моисей имаше? Не мога да говоря. Бавен съм. Господ сриваше, или как да кажа, бръснеше всяка една правда, която се беше надигнала, всяка една гордост, която беше тръгнала в неговия живот, за да може
за да може Мойсей да прави нещо, което е много велико. 40 години. Което означава, че в този момент на историята, в този стих, Мойсей, знаете ли на колко години е? На 80. На 40 години напуска Египет, 40 години е в пустинята, връща се, 10 напасти и тия неща, и Пасхата започва на неговата 80 годишна. Аз познавам тук хора, които са на 80. Представете ли си отутре още 40 години да водите Божия народ? Велико нещо за Господа. Стра Мария? Не, знам. Но искам да ви кажа, да не вземе някой да се възхвалява много. 40 години, преди този момент, 40 години Мойсей, знаете ли какво правеше? Пасеше овце. И овце, и овце, и овце, и деца на овце, и внуци на овце, и овце, и овце, и овце, и овце. 40 години пасеше овце. И докато четах историята, си казвам, има ли момент, в който Мойсей, ударяйки някоя овца, щот не слуша, или хвърляйки камък да изплаши, си е казал, бяз да не обърках нещо работа с тия моите прекрасни избори, които направих. Няма ли нещо по-приятно за правене? И може би много логически въпрос би бил, ако бях останал в Египет, като син на фароновата дъщеря, може да не е фарон, не бих ли имал по-голяма власт да спася моя народ и да олекотя тегутата на моя народ? Логически, човешки, това би било важното, нали? Това би било рационалния избор. Да, ама спомните ли си какво казахме? Божията логика и човешката логика не си пасва. Защо? Защото Бог искаше да издигне човек, който да води народ му, който да е по Божието сърце. Имаше 40 години на пасение на овце, на овце, на овце, на овце, в който Господ бръснеше всяка една гордост, която беше в живота на Мойсей, до момента, в който Мойсей в момента на изхода 40 години тръгна да пасе Божия народ. Изпомните ли си характеристиката, която беше използвана за Мойсей? Как е познат той в Библията? Авраам е приятел на Бога, Мойсей е най-кроткия човек. Един път се разгневи и Господ каза, не можеш. Не можеш да влезеш в обещаната земя. Представете ли си? Само един път. А 40 години те не спряха, те преди тия 40 години го обвиниха и после 40 години та чесън ли, та краставица ли, та какви ли не неща не бяха. Какво ни казва този човек? Тройно благословен е човекът, който вижда невидимият, когато не се вижда, че Бог работи. Тройно благословен е той, който вижда Господ във всяка една част от живота си. В имане, в нямане, в много, в малко, в бедност, в богатство, във всичко. Павел казва, аз осъзнах, че Бог е с мене и се научих във всичко да живея доволно. Защо? Когато съм слаб, той е силен. Той е прославен в моя живот. И сигурно ще дойде момент в твой, в моя живот, когато Бог ще те сложи в един такъв период на 40 години, където трябва да пасеш овце и овце и овце и овце. И ти може би ще си казваш, бе, няма ли нещо по-добро? Няма ли нещо по-хубаво? Няма ли нещо по-голямо? Аз чета Библията, казва, че да предам живота си на Бог и той ще изпълни желанията на сърцето ми, ама не се получава и не се получава. Защо съм в тази задънена улица, някой път си казваме? Стой там. Господ работи. И ще те изведе от тази улица, когато трафикът, в който трябва да се включиш, е правилният трафик. И така стана и с Мойсей. И между другото, така стана и с Давид. Спомняте ли си, него баща му дори не го сметна за достоен да го търси Самуил, да види дали цар ще има от него. Изпрати големите братя, Самуил ги погледна, Бог му каза, никой не е от тия. Самуил каза, бе, ти друг си нямаш ли на Есей? Есей каза, да, ама той пасе кое? Овце.
Бог каза, той е. Помните ли една друга личност, Йосиф? 17 години след като Бог му даде видението, което имаше, там с звездите и с тия работи. 17 години по-късно Йосиф беше в затвор и после изведнъж, текста казва, бързо го взеха от фараона, облякаха го, направиха го втори по власт в Египет. Но 17 години беше опресиране, беше тежест, беше неправда. Искам да завърша, като ви кажа, че има още една личност, за която се казва, че Моисей е сянка на тая личност. И то целият текст не е толкова за Моисей, колкото е за тая личност. И тая личност, когато се роди, също искаха да я убият, както Моисей. Моисей го сложиха в кош и го пуснаха там по едни тръстики. Този пък се качи с мама и татко и отиде в Египет. 2 години се кри. И след това се върна и 30 години служеше в дърводелската работилница на Йосиф, който се случи да му е пастрок. И всеки пирон, който забиваше, беше с вяра. Всяка маса, която правеше сигурно, беше с вяра и любов към клиенти, и към хора, и към всички, и към Божието Слово, разбираме, защото се оказва, че го е знаел и го е говорил него и след 30 години излезе официално на човешката история. И ако говорим, че събитието, което става Моисей да изведе израелтяните от Египет, се казва изход, и ако говорим, че чрез Моисей Бог направи едно велико дело на изход, на излизане от египетската, за да отидат в обещаната, това, което Христос направи, е много по-велико от това, което Моисей направи. Той даде един изход за тебе и за мене от земята на греха в обещаната земя на Божията слава. И завършвам с този стих. Евангелието на Лука, глава 9, е момента, когато е преображение Господне. Някои думи съм ги превел в оригинала, които са в гръцки. Нека да прочетем текста. И като се молеше Исус, видът на лицето му се измени и облеклото му стана бяло и блестящо. И ето двама мъже говореха с него. Единият е Моисей, закона, и Илия, пророците, изпълнението на Стария Завет, които се явиха в слава и говореха. За какво говореха? В нашия превод е за смъртта му, обаче в оригинала е за изхода му. А ние разбираме изхода му, с който му предстоеше да изпълни с живота си в Йерусалим. Моисей е сянката. Христос е реалността. Евреи ни казват, че Христос презря абсолютно всичко заради тебе и мене. Когато стигнем до тия превъзходни стихове, ще задълбаем, но искам само да прочита това нещо. Нека навсочваме, това е Евреи 12 глава, 2 стих, своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост, и това иска да ви кажа, е твоето и моето спасение, издържа кръст, презря срам и седна отдясно на Божия престол. И увещанието, което дава е, защото размислете се за този Исус, който издържа от грешните такова противоборство срещу себе си, за да не ви дотяга и да не ставате малодушни. Автора на Евреите казва, да, имаш Моисей, имаш Аврам, имаш това, но има един, който е най. И е най-най. И по-най от него няма. И неговата радост на неговия живот си бил ти. Радостта на Моисей беше Христос. Радостта на Христос си ти. Предстоящата нему радост, че от тази жертва
след 2000 години ще дойде твоето и моето спасение. И всичките милиарди, които ще бъдат спасени. Заради предстояща нямо радост, той устоя всичко. И автора на Еврей казва, сега седни и мисли през какво мина той, за да не ти дотяга и да не станеш малодушен. Устоявай до край. Защо? Моисей устоя. Йосиф устоя. Давид устоя. Христос устоя. Ама Христос устоя заради тебе, а другите устояха заради Христос. И сега единственото, което Бог желая от тебе, след като е дал сина си да умре за тебе, е да живееш за него. И ако трябва като Моисей, ще се отказваш от богатствата, от похотите, от греховете ти, от това за кратко време да се наслаждаваш на греха, но причината е огромна, същата, която му излезе. Защото ти виждаш невидимия. Защото знаеш, че има Бог и че Той ти е възлюбил и че Той е дал живота си за тебе и че Той те знае по име и иска ти да го познаваш и иска да имаш радост и радост и радост и спасение и за теб и за целия ти дом. Нека Господа ни благослови. Нека се помолим. Отче святи и праведни, да бъде слава на великото ти име, Господи. Благодарим ти за това чудно слово, което си ни оставил, което си опазил и което, Господи, е 100% Твое слово. Благодарим ти, Татко. Благодарим ти за отехата, за надеждата, за изобличението, за насърчението, което намираме в нея. И те молим да ни дадеш сили и да ни дадеш вяра. Да ти се довериме напълно. И всичко да считем за измет, за буклук. Само Христос да придобием. Молим те, Татко, благодаря ти за всеки един. В името на Исус. Амин.